Здравейте отново, приятели на баскетбола. Включваме се на живо от залата на Икономическия университет във Варна, където започна и второто полувреме на последния трети двобой от днешната баскетболна верига, която излъчваме в ефира на B1B Sport TV на живо. Шоутайм срещу Медицинския университет Варна, 46 на 34 след 20 минути игра. Добре ще различават и двата отбора в червено и бяло, символични домакини в изцяло син спортен екип. Възпитаниците на Владимир Маринов пропуснаха сега обаче именно те да използват времето си за атака и не успяха да отправят стрелба. Най-резултатни в редиците на Медицинския университет с 8 точки е Пламен Бикяров, 6 е Пламен Петков, 9 е Кристиян Йордонов, 7 има германеца Фин Вилцех. Отсъства обаче един от основните им играчи Илхан Арабаджиев. За шоутайм с 13 точки топ реализатор Александър Иванов, който има и 5 борби в добавка. 6 има Дамян Шишков, 10 пункта за Красимир Димитров и 7 за Дамян Попов. Съди на тази среща Станимир Русев и Петър Петров. Стартуйте петиция на двата отбора. За шоутайм виждате бившия гард на Черноморец номер 14 Димитър Петров, с 15 е Дамян Попов, 44 Красимир Димитров, 12 Александър Иванов. Който сега бе фаулиран и ще изпълнява от линията за наказателни удари. За медицинския Вилцех 15, 11 Добрилов, 14 Петков. Станев с другата 15-ка в синьо. И не виждам кой е петия. Точен е обаче и пред двата си удара Иванов. Вече 15 точки в неговия актив. 48 на 34. Сега бързо връщат две точки и медиците на 36 вече. 47 на 36 по-точно. Много Петров. Получава зоната за тройката, стреля. Голяма борба там и отново Попов. Осма борба за него. Наистина господаря на втория етаж, можем да го наречем, играча с номер 15. Фин Вилцех бележи сега две точки. Запазва статуквото. Ще изпълнява. Трябва може би малко още да се понагърби с отговорност да стреля в по-трудни ситуации играча на вашите екрани. Отново Попов пропусна, въпреки че печели почти всички борби под коша. Пропусна обаче сега тази сравнително добра възможност за отбележи две точки. Продължава да имат комфорт и аванс обаче играчите в червено и бяло. И са устремени към петия си пореден успех в зона изток на Българска баскетболна лига. Сега Добрилов. Петков бе затворен чисто там. Няма серийски сигнал. Атака за шоутайм. Много трудно изпълнение и много технично от неудобна позиция с неудобната му ръка. Александър Иванов, 17-та точка, 18-та вече, ако не се вържа в своя актив. Наистина много силен матч за опитния 32 годишен състезател на шоутайм. Ще има и бонус на изпълнение от наказателната линия. Без проблем бележи 50-та точка за своя тим. По-добре влизат лидерите до момента в класирането от възпитаниците на Владо Маринов. Да видим какъв ще бъде техния отговор. Разбрахте, вече отсъства и Илхан Арабаджиев.
Няма го и Матиас Хадзенбюлер, също и Георги Кулчев. Има кадрови проблеми Владо Маринов, но и останалите трябва, които са на линия, да ги заместят по най-добрия начин. Отново Иванов. Красимир Димитров така малко се губи в началото на тази трета четвърт. Сега обаче ето излиза на преден план с този опит за тройка. Не се получи. Бързо изминаха 3 минути. 11 точки вече е предината. На шоутайм пропуск сега. Няколко неточни стрелби от двата коша. Колеба се, но реши да стреля все пак Димитър Петров. Не се получи и тук. Вилцех. Много елементарно загуби топката и възможност сега за Иванов да отбележи 20-та си точка. Прави го с лекота. 52 на 39. Сигурно ще направят всичко възможно момчетата на Владимир Маринов да го зарадват с успех, тъй като и има приятно събитие, макар и в личен план. Повод да почерпи, въпросът е дали ще има двоен повод след края на този двобой. 52 на 41. 5 минути и половина до края на третата четвърт за шоутайм срещу Медицинския университет. Още една смяна в игра за шоутайм. Боян Тодоров с номер 20. Крайна сметка тайм-аут. След тях ще видим колко са смените. Двамата серии на вашите екрани, Станимир Русев и Петър Петров. А вие отново се насладете на най-интересното до момента. Край на прекъсването, поискано от наставника на символичните домакини в този двубой. Да видим дали ще има още промени. С номер 6 виждаме Дамян Шишков, 20 Боян Тодоров. Остава Александър Иванов и Красимир Димитров. Тук обаче пресечено бе това подаване от Гаврилов. Се реши обаче да изчака и останалите си съборници да се включат в атака. Вилцех. Рикошет и добре се справи в защита тук Красимир Димитров. Непокрит е на лявото крило. Не го видяха неговите съборници. Сега обаче получи топката под коша. Веднага към Александър Иванов, който няма как да пропусне. Макар и виждам, че накуцва. Той получи някаква травма в края на първото полувреме, да не се окаже по-тежка тя. 54 на 41. За сега явно стиска зъби играча с номер 12. В средата на тази трета четвърт. И 13 точки е преднината за неговия тим. Съдийски сигнал. Тук отново полезна информация от Данчо Павлов. Трябва да уточня, че играча с номер 6 Дамян Шишков
както го наричах до момента Шишков, а той е Шишков, тъй като сега разбирам, че е син на легендарния руски баскетболист Юрий Шишков, играл дълго време за Черно море, така че моля да ми извини фамилия Шишкови, Юрий и Боряна Шишкови, Дамян Шишков с номер 6. Много благодарим на господин Павлов за информацията. Добрилов сега стреля от зоната за наказателни удари. Неуспешно. 54 на 41 остава резултата. Отново Добрилов бъде. Имат още 5-6 секунди за атака. Сгреши тук Кристиан Йорданов. Пребори се обаче 3 секунди. Трябва да стреля вече Вилцек с сирената буквално. Последната секунда за атака. Йорданов сега. Две поредни точни стрелби за медиците и възможност за шоутайм. Бързо се върнаха този път. Групираха се в защита. Няма спирка обаче Александър Иванов. 24-та точка вече в неговия актив. Един или два пропуска до момента. Много голям коефициент на полезно действие. 56 на 41 за шоутайм. Много Добрилов. Сега две точки за медиците. 56 на 43. Равностойна трета четвърт, можем да кажем. Кош за кош. Гонитба в резултата. Добрилов взе тук борбата за отскочилата от лото топка. С по-малко смени ще издържат ли физически възпитаниците на Владо Маринов? Възможно сега Красимир Димитров едва ли ще пропусне от тази позиция. 58 на 43. 15 точки, най-голямата разлика от началото на срещата. Видим, ще има ли някаква реакция от Владо Маринов. Нова грешка в синьо. Много елегантно се завъртя Красимир Димитров. Виждате го в момента наставникът на Медицинския университет. Усеща, че тук изпуска мача. 17 точки вече е аванса на червено-белите и нова неточност. Тук на стрелбата на Вилцех. Ето тук мисля, че в средата на тази трета четвърт шоутайм направи много важна и решителна крачка към петата си поредна победа. Добра игра тук на Кристиан Йорданов. Възможност за Вилцех сега сам между двама. Нарушението е на Красимир Димитров. Младежкия национал. Смяна в игра с номер 15 Дамян Попов. С най-много борби до момента и Наско Колев. Любимецът не само на тинейджърките в рап зоната. С номер 91. А Вилцик ще изпълнява. 2 минути и половина до края на третата част. Малко не му достигна да успее тук. 14 точки срещу 9 само за медиците. И именно за това разликата се увеличава. Бележи при втория си опит. Вилцех 60 на 44. 16 точки са и много и малко, но 12 минути имат на разположение сините да ги стопят. Но на първо време трябва да коригират мерника при стрелбата си. Ето сега не точно на Петков. Тук успя с известна доза шанс. Наско Колев сега технично отиграване и с помощта на таблото и на ринга. 62 точки вече за шоутайм срещу 44. Гаврилов сега бърза да върне тази тройка. Много навреме тръгна и си спечели топката отново. Преса от страна на Медицинския университет. Боян Тодоров с номер 20.
Сбърка сега, трябваше да завърти още топката. Вилцек сам под коша, бележи и той. 12 точки, 13 в неговия актив. 63 на 46. Правят всичко по силите си и двата отбора, но за сега по-добрия мерник на червено-белите ги да, предимство. Опитват се да играят само с едно докосване бързо. Тук къса се оказа стрелбата. А сега виждаме, че с номер 10 Траян Русев за първи път от началото на двубоя на 19 години, 190 см. На параметрите за нежната част от баскетболната аудитория Наско Колев на 24 години, 186 см. Но мисля, че и без тях вече си е спечелил доста фенки. Вилцех с голяма доза шанс, но реализира. 63 на 48. Наистина разигра се през тази трета четвърт, по и по-голяма отговорност, нагърва се и да стреля все по-често. Не успя сега Наско Колев, но пребориха се неговите съборници. Отново Вилцех тук взе борбата. На кого е нарушението тук? Отново срещу немското попълнение на Владо Маринов. Определено Вилцех е играча на третата четвърт. С доста спечелени борби, реализирани точки. Бележи Фин Вилцех. Със серията буквално приключваме. 63 на 50 и кратък отдих и за двата отбора. Шоутайм води на Медицинския университет. Начало и на последните 10 минути от последната среща от днешната програма в ефира на B1B Sport TV от баскетболния уикенд. Българска баскетболна лига, зона Исток, 63, Showtime 50, Медицински университет Варна. Среща от шестия кръг на редовния сезон. Червено-белите уверено вървят към петата си поредна победа. Тройка сега, 66 на 50. Защото разбирам, че вече е изтеглен и жребият за първия кръг, директна елиминация за купата на Българска баскетболна лига. В Ботевград ще бъде първия кръг, вторият в Ямбол. А от зона Исток ще участват съставите на Showtime и Шабла са записани поне за участие. Сега преди изпълнението мога да ви съобщя някои от интересните двойки. В някои от прекъсванията ще го направим, да се съсредоточим върху това, което става на терена.
Ще една полезна информация за любителите на баскетбол и специално на вторият ешелон. Грешка сега, възможност отново обаче Петков да се поправи. Хубава тройка тук на Милен Чолаков. Най-резултатните до момента състава на Шоутайм с 23 точки и 6 борби Александър Иванов. 14 пункта и 7 спечелени топки под коша има Красимир Димитров. А за Медицинския университет Фин Вилцек с 17 точки и 7 борби е над всички. Отново добра изява. Също се още не е изтеглен жребият за купата на Българска баскетболна лига, но това са записаните отбори до момента. Още веднъж да повторя. Първия кръг Ботевград, директна елиминация. Втория кръг е в Ямбол. Сега Владимир Марион се извинява на един от съдиите Петър Петров. 66-56. Ще имат ли сили за финален штурм? 7 минути и половина до края медиците на Владо Маринов. Вилцех неудържиме през последните няколко минути. Дори срещу печелищия почти всички отскочили топки Дамян Попов. 66-58 и сега ще изпълни още един наказателен удар, така че германецът прави всичко възможно да остави отбора си в играта. Остава и да реализира сега. Прави го. 20 точки вече за Вилцех. И той има още две борби, за да стигне до дабл-дабл, но все пак трудно може да стигне постижението на Димитър Янчев, който в предишния двобой за Светкавица отбляза 54 точки. Изпечели 12 борби. Не успяха тук да увеличат актива си. Едва ли си помислили, че са спечели толкова лесно двобоя играчите на Шоутайм? Просто натиснаха. Търсят обрата играчите в сини екипи. 7 минути до края на тази среща. Почивка сега за Дамян Попов. Вилцех все по-смело поглежда вече и към стрелба от тройката. Сега успя и с известна доза шанс. Отново владяха топката медиците. Чолаков. Имат 5 секунди до края на атаката и отново Вилцех пропуска, но спечели битката под коша и бележи 22-та точка. Вилцех сам върна отбора на Медицинския университет в играта 66-61. 22 точки за Фин Вилцех. Това прекъсване, което бе взето от щаба на Шоутайм, което днес поради отсъствието на Киро Петров е воден от Гален Стоянов. Силно и много силни минути за медиците в началото на последната финална четвърт. Интригата се връща, след като изоставаха с 13 на моменти и 14 точки. Сега предината им е стопена само на 5 в игра с номер 2. Наско Христов, Димитър Петров в момента с топката към Дамян Шишков с номер 6. Отново Шишков. Ще стреля сега Шишков от тройката. Сигнал буквално с стрелбата на играча с номер 6. Като сега ще застане на линията. Нарушението е на Вилцех, като се хвана за главата.
подкрепя своите момчета. Вижда, че има така светлина в тунела, както се казва, за Медицинския университет. И след драматичната загуба от Чабла, още една такава, малко повечко ще дойде на тези, които милеят за отбора в сини екипи. Доколкото разбрах, има фенове дори в Швейцария. Този тим, поне две фенки са от Цюрих. Това със сигурност мога да го отбележа. Петков сега обаче, да видим. Последни 6 минути на тази среща. Ще изтърват ли питомото играчите на Шоутайм след от Вилцех. Бори се мъжки там, дори паднал. Опита да достигне до топката, не успя. Виждате, ферплей има от играчите на двата отбора. Веднага му бе подадена ръка от съперников играч, за да се изправи. Това е най-приятното в случая. Все пак това е само една игра. Христов сега. Надясно към Иванов, който се позагуби последните няколко минути. Отново Христов. Шишков. Стреля. Голяма битка там под коша. И след поредица от добавки, Красимир Димитров бележи поредните си точки. 16 вече в неговия актив и 7 борби. И отново бързо-бързо разликата стана 9 точки в полза на червено-белите. Вилцех. 5 минути и 20 секунди до края. С крак игра тук играч в синьо. Чулаков е това. Топката ще остане притежание на Шоутайм. 14 секунди до края на тяхната атака. И 9 точки преднина. Наистина оправдаха се, както ви казах. На няколко пъти анонсирах още в началото на днешният баскетболен маратон, че този двобой се очаква да бъде от един от мачовете на истината. Неточна стрелба сега от далечно разстояние. Нарушение срещу Пламен Петков. ...71-61 е резултата. 10 точки преднина. Вилцех. Също него Красимир Димитров вече доста по-сериозно внимание трябва да обърнат. Докато предишният двобой Шабла явно бяха изненадани от силното му включване. Сега вече всички знаят, че трябва да се съобразяват с играта на Фен Вилцех. 71-63. Още една добра негова изява. Шишков отказа се да стреля. Пет секунди до края на атаката. Димитър Петров. Опит за тройка неуспешен. Печели борбата там. Милен Чулаков. Не, това е Марин Станев. Сам сбърка и борбата бе спечена от Александър Иванов. Отново Иванов под коша. Съчистиха грешките тук и умората явно. Нарушението отново е на Фен Вилцех. Смяна ще има сега в състава на Шоутайм. Интересна ситуация. Съдийската маса на кой от двамата играчи номер 15 е оценил нарушението, в случая на Вилцех. Тъй като ги виждате двамата един до друг. Бележи обаче Александър Иванов. 24-та точка. 72-та за своя тим. ...73-63. Ядосва се сега германецът, тъй като бе фаулиран и
ще изпълни два наказателни удара, но се надяваше, т.е. да реализира и коша малко преди това. Наистина гори в играта. 24 точки вече в неговия актив. Тук трепна реко ръката му. 3 минути и 40 секунди до финалната сирена. 10 точки пред нея за Шоутайм срещу Медицинския университет. Дербито на този шести кръг на изток. Запази се такава преднята. Шишков. Сам преодоля целият отбор Димитър Петров. И отбеляза 75 на 63. Петков тук сега е фаулиран. Зачастиха нарушенията в последните минути. 3 на 3 са отборните. Нова Танас Колев. На мястото на Боян Тодоров. Станев също напуска. Един кой ще влезе. Петков ще изпълнява тук случая. Ето тези така непредизвикани грешки от доста пропуски направиха от линията за изпълнение на наказателни удари сините и може да се окаже и решаващо. Преди малко Вилцек пропусна. Сега Петков. Вилцек дори на два пъти. Имаха една мини криза в началото на последната четвъртина на червено-белите, но бързо се излязоха от нея. Колев. По-малко от 3 минути вече остават. Много трудна стрелба тук за Александър Иванов. Остана доста назад. И при отскока не се изхвърли по най-добрия начин. Смяна за сините. Гаврилов с номер 4, за мен е Петков. Търси място Красимир Димитров. Към Атанас Колев ще успее ли тук? Не, не успя да се разпише. Вилцех сам срещу трима. Прекалено да разчита вече на индивидуални пробиви. Имаше негови свободни съотборници. Може и такива да са указанията, разбира се, от Владимир Маринов. Сам да завършва, но сега нови две точки за Шоутайм. 77 на 63 и цяло чудо трябва да е за 2 минути да успее да стъпят пасив от 14 точки медиците. Със сигурност няма да се предадат. Нарушението е срещу влезлия току-що Светослав Добрилов. И той обаче пропуска. Първият наказателен удар, да видим дали ще се коригира при втория. Прави го, 77 на 64. Но времето тече и то в полза на Шоутайм. Вилцик сега преследван от Наско Колев. Пресечен пас, много хитро тук. Вземе топката тук. 79 на 64. Може би последното прекъсване. Този интересен сблъсък между Шоутайм и Медицинския университет. А вие отново виждате някои от най-красивите попадения. Има какво да се види определено.
Край на това прекъсване, да видим последните 90 секунди от този интересен двубой. Най-после тройка и за състава на Медицинския университет, 79 на 67. Доколко ще им помогне тя обаче. Красимир Димитров към Димитър Петров. Наско Колев се бори там. Чулаков обаче успя да открадне топката, да спечели борбата. Гаврилов, нова тройка, 79 на 70, ето две бързи тройки за медиците и отново ще има прекъсване, този път за шоутайм, точно минута преди края. Не вся какво са разбрали от инструкциите, които изтри от дъската Гален Стоянов. Последна минута на тази среща. Шишков. Димитър Петров. Нарушението е на Бекяров с номер 12, според един от двамата съдии Петър Петров. Не бързат, естествено. Имат още 10 секунди на разположение до края на атаката. Красимир Димитров, дали надали ще я завърши. Опит за тройка неуспешен, но топката отскочи. И отново бе овладяна от домакините в тази среща. Вдига ръце Владо Маринов. Отново ще има уточняване на съдийската маса. Видим дали ще се коригират тук в случая. Да. Топката е дарена на Кристиян Йорданов от Медицинския университет. Изтекло е времето за атака. След консултация стана ясно. 79 на 70. 20 секунди до края. Пропусна обаче много важен кош тук Марин Станев. Красимир Димитров с този кош слага, мисля, че и без това беше ясно. Единствено фиксираме крайния резултат. Шоутайм. 81, Медицински университет 70 точки. Така може да поздравим червено-белите за петата поредна победа вече, макар и малко предварително в зона изток. Последни секунди на тази среща. Тройка 81 на 73.
И това беше всичко. Поздравяват се вече играчите на двата отбора. Така по-стабилна, по-постоянна игра, можем да кажем, показва отбора на Шоутайм и се поздравява с пети пореден успех. Ето виждате сега и Вадо Маринов, двата отбора. Наистина изиграха един стойностен двобой от зона изток на Българска баскетболна лига, който наблюдахте пряко в ефира на B1B Sport TV. И надявам се сте останали доволни от това, което видяхте през последните 6 часа в нашия ефир. Три мача днес. В първия от тях, припомням още веднъж, Черноморетича 2 победи Икономическия университет с 79-77. Във втория Светкавица надигра Unstoppable с 88-73. А в дербито Showtime се наложи над Медицинския университет с 81-73 точки. Очаквайте ни отново вече и с двобоите от зона Запад на Българска баскетболна лига. Единствено в ефира на B1B Sport TV. От мен Красмир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма. Thank you.